Само да задаваме старта сега, 1-0. Води Димитър Захариев. Не може да го стигне, направо му и бама. И така, дебютанта Димитър Захариев не стига, че с зъби роти се докопа до тука и 2-0 побеждава и печели първо място за първи път на състезание. Трябва заслужено да го аплодираме този човек. Хубаво време дава след това, 10,790. 216 терминала. Чакаме сега Емануил Драгоманов със своя автомобил за награждаване, както и двамата, които сега се прибират. Така, много важно и бързо искам да попитам. Георги Георгиев, състезателен номер 2 за професионален клас С, дали е тук? Георги Георгиев с Ауди, записан за участие в професионален клас С с втори състезателен номер. Ако е тук, моля го, може най-бързия начин, даваме му 5 минути да дойде на старта в червената шатра. Георги Георгиев, състезателен номер 2, професионален клас С, очакваме те по червената шатра на старта.